България отличава най-достойните кметове. Започва церемонията за връчване на наградите Кмет на годината 2016. Моля, посрещнете водещата Радина Червенова. Добър вечер, дами и господа! За мен е чест да ви посрещна на връчването на традиционните награди Кмет на годината 2016. Благодарим на магнетичните музиканти и танцори от група Вакали за невероятното изпълнение. За четвърта поредна година порталът на българските общини Кмета.бг организира националното онлайн допитване, което хиляди българи дават вота си и оценяват свършеното в градовете им. За това време конкурсът Кмет на годината се превърна във важен мост между местната власт, институциите и гражданите. И нещо също така важно – стана платформа не само за състезания между самите кметове, а и средище на идеи за промяна на жизнената среда на всеки един български гражданин. Конкурсът вече е една неформална мрежа, която позволява на градовете да обменят добри практики, да показват това, което са направили и да разказват за своите предимства и постижения. За обективното оценяване на свършеното по общините, Кмета.бг отново отвори специална платформа за гласуване. Всеки, навършил 18 години, имаше възможност да даде вота си през последните 2 месеца. Хората от цялата страна гласуваха в 10 категории, като за всяка даваха оценката си за свършеното в малка, средна и голяма община. Представям ви създателя на конкурса Кмет на годината и изпълнителен директор на Бранд Медиа България Боян Томов. Четвърта година Кмета.бг събира цялата общинска администрация в България. Първо искам да ви благодаря, че сте тук и за поредна година ни показвате, че ни вярвате, а пък ние през цялата година ви показваме едно обективно отразяване, една обективност и даваме възможност институцията градоначалник, кмет да бъде издигната наистина на достатъчно добър пиедестал. Днеска в едно интервю казах, че българските кметове са новите лидери. Живеем в много трудна политическа обстановка. Живеем в свят на завист, на надменност и моята роля и ролята на екипа, който ръководя, е най-мажоритарно избраният в България, най-разпознаваемият и най-близко до гражданите, българския градоначалник кмета, да бъде достатъчно добре отразяван и да бъде достатъчно добре популярен сред българските граждани. Вие сте едни герои в днешно време. В икономическа криза, в криза на идеи. Благодаря ви, че сте тук. Ние ще продължаваме да работим заедно с вас и за вас. В рамките на 4 години създадахме порталът на българските общини Кмета.бг. Създадахме над 35 страници в социалните мрежи регионални. Създадахме единствения безплатен вестник национален, който всяка една общинска администрация всеки месец го получава. Без вас и без нас няма как да бъдем сила. И ще се върна назад на това, което казах, в тези трудни времена виждам, има политици, има кметове, има хора от бизнеса. Провокирам ви наистина да започнем да работим заедно, защото българският гражданин
не е ляв, не е десен, не е центрист. Българският гражданин е гражданин на нашата родина, която трябва да я пазим, да уважаваме и да я подкрепяме. Благодаря ви отново, че сте тук. Приятна вечер! А сега е време да отличим и първите кметове тази вечер. Категория Инвестиции в здраве. Съвременна качествена апаратура, модерни лаборатории, ремонт на лечебни заведения, в кои малки, средни и големи общини, според броя на жителите, са най-големите инвестиции в здраве. Наградите в категорията ще връчи финансовият директор на Изворна вода Бачково Иван Иванов. Заповядайте. Добър вечер на всички. За мен е чест и удоволствие, като представител на Изворна вода Бачково, да връча наградите тази вечер. Малка община, наградата печели Свилен Шипов Девня. Добър вечер. Благодаря на всички, които са ни гласували доверие. Благодаря на организаторите на конкурса Кмет на годината. Уважаеми дами и господа, Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Манолова, здравеопазването в всеобхватния му смисъл на думата за мен и за моята община, разбира се, е приоритет, както е приоритет и образованието. Приоритет е и борбата с отрицателния демографски прираст. Приоритет за моята община е и преоткриването на хилядолетното културно-историческо богатство на Девня. Благодаря още веднъж от все сърце. В общините в средните общини наградата за инвестиции в здраве печели община Панагюрище и господин Никола Белишки. Благодаря ви. Добър вечер на всички. Уважаеми колеги, Ваши превъзходителства, за мен е чест да получа тази награда, но преди всичко искам да благодаря най-вече на правителството на Република България с министър-председател Бойко Борисов, които създадоха условия за развитие на бизнеса и за развитие на общините. Казвам го съвсем осъзнато, защото ако не беше този тласък, ако не бяха подредени правилно приоритетите в тази държава, бизнесът нямаше да се реши да инвестира и да направим едно универсално, може би, колкото и нескромно да звучи, по-късно публично-частно партньорство в сферата на здравеопазването. Няколко думи само за проекта. Проектът е на обща стойност над 120 милиона лева. Такава инвестиция просто за последните 25 години в страната здравеопазването не е правена. Ние успяхме заедно с нашия стратегически партньор Асарел Медет изцяло да се обнови новата болница, да се закупи изцяло нова техника. Техниката е най-модерната в страната, но всичко това е плод на дългогодишни усилия и тук искам отново да благодаря и на общинските съветници, които съвсем отговорно подеха тази инициатива и заедно с общинското ръководство доведохме до край тази сложна и дълга процедура. Благодаря и на организаторите на това събитие, на платформата Кмета.бг, и продължавайте все така
да работите неуморно, защото всички тези класации, които се правят всеки месец, всичко това ни кара ние, кметовете, помежду нас да обменяме добрите практики и с това да създаваме условия за развитие на страната ни и благоденствие на народа ни. Благодаря още веднъж. И големия победител в категория инвестиции в здраве, община Плевен, Георг Спартански. Уважаеми организатори, уважаеми колеги, няма да скрия, че съм горд като кмет на община Плевен да получа тази награда, но ще бъде силно нескромно и невярно, ако кажа, че аз, бидейки кмет на една година служба, както се казва, имам огромен принос за това, което е материален израз на усилията на много качествени суперпрофесионалисти медици, бизнеса в областта на здравеопазването в Плевен и преподавателите, които не на последно место създават изключително качествени и подготвени кадри в един от най-добрите медицински университети на България, който е в Плевен. Така че тази награда не е за кмета на Плевен, тя е за община Плевен и за хората, които са посветили професионално живота си, уменията си да развиват едно модерно и качествено здравеопазване. Наистина Плевен се превръща в център, модерен център на здравеопазването, но това е резултат на координирани еднопосочни усилия на община, на бизнес и на професионалистите в тази сфера. Затова завършвам с думите: благодаря ви, лекари, благодаря ви, преподаватели, благодаря ви, здравни работници, тази награда е ваша. Пожелавам успех на всички колеги и нека наистина да превърнем нашите градове, нашите общини в по-добри места за живеене, защото това е смисъла на нашата работа. Благодаря на всички. Добрият кмет трябва да е и мениджър, да ръководи, но и да умее да създаде успешен екип от експерти. Да ръководи администрацията като отбор, който реализира успешно проекти в българските общини. Церемонията Кмет на годината продължава с категорията Ефективно управление на проекти. Категория Ефективно управление на проекти. Годишните награди в националния конкурс на Кмета БГ, Кмет на годината в категория Ефективно управление на проекти, ще връчи адвокат Биляна Тончева, прокурист на ЕКОГЛОБ ООД. Нека да разберем кои са кметовете, които най-успешно работят с европейските средства и умеят да представят конкурентни визии за реализирането на проекти. Добър вечер, дами и господа! Добър вечер, зрители! За мен е чест да съм част от този форум. Искам специални благодарности всички ние да изразим на Боян Томов, който създаде всичко това и всички ние може да бъдем част от него. Кмета и не само кмета, цялата общинска администрация е стълба, който подпомага спечелването на европейските проекти, тяхното управление, тяхното отчитане целия път. Ние сме част от европейското семейство, европейски данъкоплатци и всички ние заедно трябва да работим в тази посока. В посока европейска интеграция на общините. Пожелавам успех. А сега да видим и тези, които са наградени. Малка община, Красимир Даскалов, Девин. Уважаеми дами и господа, колеги, искам да благодаря най-напред на организаторите за тази инициатива. Искам да благодаря и на всички, които чрез мен са подкрепили община Девин като една добра община, която управлява добре своите
средства от европейските фондове. Не мога да не изкажа благодарност и на екипа, с който повече от една година вече работя и сме успели да постигнем доста неща за една такава малка община като нашата. Инвестициите, които за една година успяхме да привлечем, са над 17 милиона лева, което за една такава малка община като Девин са доста и значителни като средства. Още един път благодаря на всички организатори, благодаря за подкрепата, която сме получили. От тук нататък се надявам, че ще продължим в същия дух, със същия хъс, да използваме тези възможности, за да създаваме една добра жизнена среда за населението, което живее в тези малки общини. Благодаря ви. Средна община Генчо Генчев, Свищов. Уважаема госпожо Фандъкова, кмет на нашата столица, уважаема госпожо Манолова, уважаема госпожо Чавдарова, уважаеми колеги! Изключително съм щастлив да получа това отличие. Наистина съм много щастлив, защото аз съм кмет от една година, но когато тръгнах и си поставих цел да работим единствено в интерес на нашите граждани, на нашите жители от нашата община за един по-добър живот, това ни даде силата, за да подготвим проекти за близо 64 милиона лева, от които половината вече ги реализираме. Най-важното от това е, че ние чухме хората и тяхните искания и най-вече насочихме също средства в 15-те населени места. Благодаря на Общинския съвет, на председателя на Общинския съвет, на цялата администрация, които упорито работят, за да се случват хубавите неща. Благодаря на бизнеса, който ни подкрепя, и на един човек, който се намира в дясната страна, без който няма как да се случат някои от нещата. Още един път благодаря на кмета БГ за това изключително отличие, което ни дава увереност, че вървим по правилния път. Честито на наградените и на тези, които предстои да бъдат наградени, и работете, защото жителите на нашата България се нуждаят от нашата помощ. Благодаря. Голяма община Добри Беливанов, Хасково. Благодаря за отличието. Това отличие приемам като награда за едногодишния труд на моя екип. Работя с прекрасен, добре подготвен, амбициозен колектив и уверявам ви, няма да спрем до тук. Нашия играч ще стане още по-красив и по-привлекателен. Благодаря ви. Българските градове се променят и стават все по-привлекателни с новите урбанистични планове. Местната власт насочва ресурси към зелени проекти и реновиране на съществуващите градски паркове. Затова и в националния конкурс «Кмет на годината» изключително важно място заема и отличаването на кметовете, които превръщат парковите зони в сърцето на града. Категория «Паркове и градска среда». Наградата в националния конкурс «Кмет на годината 2016» в категория «Паркове и градска среда» ще връчи управителят на Била България Бойко Сачански. Сега ще разберем и кои са кметовете, събрали най-много гласове в разделите «Малка, средна и голяма община» за категория «Паркове и градска среда». Добър вечер, дами и господа! За мен като представител на частния бизнес е изключително голяма чест да участвам в днешната церемония и лично да успея да поздравя
някои от най-отвичивите се управленци в държавата. Благодаря на господин Томов и на организаторите на това събитие за тази възможност. И така, победител в категорията малка община, паркова и градска среда е господин Радослав Ревански, Белица. Уважаеми представители на местната власт и националната власт, първо поздравления за Кмета БГ, марката на медиите в България, която отразява местната власт. Няма да бъда многословен, само като млад човек ще използвам тази висока трибуна да се обърна към младите хора в нашата република, да се занимаваме с политика, с обществено полезна дейност, за да може да развиваме българското село, българския град и нашата мила родина България. Благодаря ви. Победител в следващата категория, средна община, е град Самоков с кмет Владимир Георгиев. Спонтанно ми хрумна един спомен от преди 10 години и не мога да не го споделя. Преди време международен екип от нашия концерн дойде в град Самоков да снима рекламни кадри, клип, снимки от магазина, нашия магазин там. Приключихме работа и накрая главният организатор каза: може да освобождавате манекенките. Нямаше манекенки, това беха редови служители от град Самоков, така че за вас, господин Георгиев, имате късмет да работите действително в хубав край с хубави хора. Уважаеми организатори, уважаеми колеги, изключително ми е приятно, че град Самоков беше отличен именно в тази категория и тук е мястото да благодаря на всички, които са гласували за град Самоков, защото може би това през последната година, което направихме за парковете, за градската среда, се отличи именно тези, които са дали своя глас за Самоков. Не само парковете, не само улиците и осветлението, което сменихме във всички 24 населени места и града. Може би това спомогна, за да се получи тази награда, която е за всички граждани на Самоков и разбира се за целият колектив на общината и за екипа, с който работя и искам изключително много да им благодаря. Благодаря много на кмета БГ. Обещавам ви, че ще се постараем да спечелим и други награди в други категории. Приятна вечер на всички. И победители в категория голяма община, град Русе, с кмет Пламен Стоилов. Уважаема госпожо Фандъкова, уважаеми госпожи и господа кметове, ваши превъзходителства, от името на кмета на община Русе, господин Пламен Стоилов, който за съжаление няма възможност да бъде част от церемонията тази вечер, бих искал да благодаря на всички, които ни подкрепиха, в частност и на екипа на господин Томов, да ги поздравим за тази устойчивост. Наистина, четвъртото издание на конкурса Кмет на годината е доказателство за успеха на този формат. Слогана на Русе е Русе град на свободния дух. И в малка или голяма степен той е свързан с славното минало на Русе като важен носител на нововъведения по времето на Възраждането, както и като предвестник на демократичните промени в България. Тъй като за един град е много важно, освен минало, да има и настояще и бъдеще, целият екип на кмета Стоилов активно работим за утвърждаването на Русе като град-лидер в Дунавския регион. И приемаме тази награда като признание за усилията, които полагаме наистина за това Русе да се обърне към река Дунав, да затвърди имиджа си като един от най-зелените и най-красивите градове в България. Впрочем, както вероятно знаете, Русе е известен и като малката Виена. Едно много голямо предизвикателство за нас да поддържаме този имидж. Още веднъж благодаря на всички, пожелавам успех на всички кметове в наистина много важната и отговорната задача, които изпълнявате. Много кураж и много смелост и много успехи. Благодаря ви.
Секторът туризъм вече е обявен за национален приоритет, а тази година беше отчетена и като рекордна за българския туризъм. Темата е сред най-важните в информационния поток на Кмета.бг, порталът на българските общини. А в годишните награди Кмет на годината е и специалната категория туризъм, култура, фестивали и традиции. Категория туризъм, култура, фестивали и традиции. Кметовете на България успешно превръщат градовете в емблема на атрактивни туристически дестинации. Наградите в категория туризъм, култура, фестивали и традиции ще връчи шефът на Националния исторически музей професор Божидар Димитров. Националният конкурс Кмет на годината за втора поредна година излъчва регламента за малка, средна и голяма община. Всеки момент ще разберем и имената на градоначалниците, които са победители в категорията туризъм, култура, фестивали и традиции. За мен е голяма чест и радост преди всичко да наградя хората, които на дело изпълняват идеите ми от преди 10 на 15 години, когато казах, че всеки град трябва да възстанови своята крепост, своята древна църква, своите гробници, кои ги има, разбира се. И сега за малка община господин Димитър Стефанов, Тутракан. Тутракан, древен български град, Трансмариска и така нататък, но поне в съзнанието на българите трябва да го помним с безумно смелата атака на генерал Киселов преди точно 100 години, който успя да превземе румънската крепост с почти двойно по-голям гарнизон от движение, без никаква обсада. Добър вечер, колеги, скъпи гости. Достатъчно много благодарихме на екипа на Кмета.бг. Аз за това няма да му благодаря. Аз ще отправя един апел към всички нас и към Националното сдружение на общините, понеже виждам госпожа Чавдарова тук. Нека всячески да помагаме на екипа на господин Томов, за да ги има и за да го има този форум. На много хора трябва да благодаря, но първо искам да благодаря на моето семейство, което е застанало до мен, и трябва да ви кажа, че всичките ми магари и търпи. Нека да благодаря на общинска администрация и на хората, живеещи в град Тутракан и община Тутракан, защото ми повярваха, че Тутракан от един неизвестен град може да стане разпознаваем град в цяла Европа. И както винаги съм казвал, човек, който не е посетил Тутракан, е загубил половината от живота си. Не губете половината от вашия живот. Приятна вечер на всички. За Средна община господин Николай Мелемов, Смолен. Уважаеми дами и господа, както каза и господин Томов в началото, но наистина в днешния сложен, пъстър и леко объркан свят, много е важно да запазиме обичаите и традициите, защото това ни прави ценни, това ни прави различни, това ще ни запази като нация. Затова и всички видяхте в началото Рожен, най-големият празник на българщината, събрал над 300 хиляди. И така ще продължаваме и се надявам, че всички вие ще не подкрепите да правим това. Искам като кмет и като председател на Асоциацията на родопските общини да благодаря и на правителството в оставка и лично на господин Борисов, защото помощта, която ни оказаха, вниманието на всички общини, сигурен съм, ни даде възможност да вървим напред. Благодаря.
И остана голяма община, прекрасната и като сърце, и като менеджмент, и като физика, кметица на Казанлък Галина Стоянова. Ето и този клип. Благодаря за чудесната награда. Искам да поднеса извиненията на госпожа Галина Стоянова за това, че не може да присъства на този чудесен форум. И от нейно име искам да благодаря за изключителната награда. За нас това е огромна чест, защото туризма и културата в Казанлък са приоритет номер 1. Искам да благодаря на екипа, както всички благодариха, на това чудесно събитие и на изпълнителния директор Боян Томов за това, че тук събрани общините сме в една такава конкуренция, от която всеки може да черпи от опита на другия. Казанлък като долина на тракийските царе и долина на розите, използвам възможността да поканя всеки един от вас да дойде и да усети аромата на казанлъшката роза, да се докосне до мистиката на траките и по този начин ще остане като приятел за цял живот на Казанлък. Благодаря на всички и честито на наградените. Благодаря.
Наистина невероятни са танцорите и музикантите от група Вакали. Можем да ги аплодираме още веднъж. Те отново ще дойдат на сцената. Наградите от националния вод Кмет на годината 2016, организиран от портала на българските общини Кмета БГ, са в разгара си. Модерни младежки политики, спортни съоръжения и грижа за здравето на подрастващите – това са основните критерии, заложени в категория спорт и младежки политики. Отново на сцената очакваме градоначалници, събрали най-много гласове при онлайн допитването в платформата Кмет на годината. По регламента малка, средна и голяма община. Категория спорт и младежки политики. Специалната награда в категория спорт и младежки дейности ще връчи рекордьорът по участие в Олимпиади Йордан Йовчев. Само след минута ще станат ясни имената на кметовете, които са отличени за повишаване на стандарта и условията за спорт в българските общини. Добър вечер, уважаеми госпожо Фандъкова, госпожо Манолова, уважаеми дами и господа. Изключително ми е приятно да съм днес сред вас и да връча наградата за кмет на годината в категория спорт и младежки дейности. За малка, средна и голяма община и сега малка община печели Васко Стоилков, Сливница. Добър вечер на всички, уважаеми организатори, уважаеми колеги кметове. Аз не може да не благодаря на портала на българските общини, защото наистина много правят за всички нас. Благодаря на общинската администрация. Те дават много от себе си, работят неуморно да се развиваме в нашата община. Благодаря на Общинския съвет, който подкрепя всички правилни наши решения. Благодаря естествено всички, които са гласували за мен. Много се радвам, че именно Йордан Йовчев ми връчи наградата. Ние с него имаме доста идеи за общи проекти да развиваме и спортната гимнастика в нашата община. Наистина това много ме изненада и ми хареса, че именно той ни връчи нашата награда. Той е един от най-великите спортисти българи, който е прославил България по целия свят, така че да му благодариме. В нашата община се развиваме в много направления, но това, че получаваме наградата за спорт, изключително много ме радва, защото наистина ние много даваме за спорта, защото спорта много дава на всички. Когато един човек е здрав, със спортен дух, той се развива в абсолютно всички сфери на обществото. Направихме много съоръжения в нашата община. Много се говори дълго и писа, че в малките общини са направени много съоръжения, което не било правилно. Категорично против това говорене и писане съм, защото във всяка една община трябва да има спортни съоръжения. Навсякъде трябва да има спортна зала, спортен комплекс, плувен басейн. Но това, че в големите общини все още няма достатъчно, това е проблем. Така че трябва да се влагат повече усилия в по-големите общини, да има още повече съоръжения. А в нашата община направихме много спортни съоръжения, най-различни. Но най-хубавото е, че тези спортни съоръжения ги вдъхнахме с живот. Активно спортуват в нашата община деца и юноши над 70%. Активно в извън училищно време, организирано в спортни клубове. Така че това е моята гордост и благодаря за всичко, което се случва. Още веднъж благодаря на Йордан Йовчев. Наградата в спорт и младежки политики средна община печели Владимир Москов Гоци Делчев.
Добър вечер, дами и господа, Ваши превъзходителства. Господин Москов беше възпрепятстван да дойде, така че аз съм негов представител. Ние в община Гоце Делчев много държим на младите. Вярваме, че спорта и здравето са предпоставка за една по-добра, по-здрава, по-щастлива нация и за това развиваме тези политики. Искам специално да благодаря на кмета БГ, целият екип, тъй като всички те се трудят неуморно, за да го има този конкурс и да бъдат отличени всички български общини. Благодаря ви. Така, наградата спорт и младежки политики за голяма община Живко Тодоров, Стара Загора. Йордан Николов, заместник кмет. Добър вечер. Поздрави от кмета Живко Тодоров за всички вас. Поклон пред Йордан Йовчев. Благодаря на организаторите за професионализма. Благодаря на всички, които гласуваха за тази престижна награда да я спечелим. Благодаря на всички, които харесват и обичат Стара Загора. Направихме сериозни инвестиции в областта на спорта със съдействието на правителството на Бойко Борисов, голямото съдействие. Направихме така, че да обезпечим с материална база всички спортни клубове. От тях и от тяхните спортисти очакваме добри резултати. Че наградата не е случайна е фактът, че не забелязаха от Европа. Точно в този момент в Европейския парламент в Брюксел получаваме награда за Европейски град на спорта. Благодаря. В продължаващия диалог между бизнес, власт и наука, точно кметовете, заемат ключова позиция. В националната церемония Кмет на годината следват наградите за градоначалници, извели като приоритет качеството на образованието в своите общини. Категория иновации, наука и образование. Наградите в категория иновации, наука и образование ще връчи Мирослав Петров, главен директор продажби в Viva.com. Време е да разберем победителите за иновации, наука и образование в националния конкурс на Кмета БГ Кмет на годината. Добър вечер от мен, дами и господа. За нас като компания е изключително чест, че имаме възможност да връчим наградата именно в тези много важни и приоритетни за бъдещето ни развитие сектори. Смятаме, че именно иновациите са основната движеща сила на икономиката, а инвестициите в образование са тези, които ще ни позволят в следващите години да живеем много по-добре и да използваме много по-високи технологии. Само за последната година ние като компания сме инвестирали над 150 милиона лева в съвместни проекти във всички общини, за да може днес над 1 100 000 домакинства да използват високоскоростен достъп до интернет. И нещо, с което се гордеете всички вие, България е на една от водещите места по свободен достъп до интернет. И то благодарение на всички вас. И така, наградите за сектор иновации, наука, образование, малка община, господин Теньо Тенев, град Раднево. Добър вечер на всички. Ваши превъзходителства, уважаеми колеги. Първо искам да благодаря на всички, които подкрепиха община Раднево в мое лице. Раднево е и се надявам, че ще бъде и занапред сърцето на българската енергетика. Тази награда е плод на усилията на ръководството на Мини Марица Изток, на областните управители на 4 области – Стара Загора, Сливен, Хасково и Ямбол, съвместно с ръководството на община Раднево за откриването на филиал на Минно-геоложкия университет в нашия град. Това е едно нещо, което ние рестартирахме, идеята е стара от преди години, но ние сме убедени, че открития въгледобив заслужава
Раднево да бъде център на кадрите, които за в бъдеще ще работят след завършването на професионалната гимназия, която също е профилирана в тази насока. Това ще спре не само притока и по-точно миграцията на нашите млади хора към големите градове, но ще даде повече работна ръка, ще даде бъдеще на младите хора, ще даде едно предимство на нашия град да работим в посока да става все по-добър град за живеене и при всички случаи образованието да бъде водещо, защото когато теорията и практиката са ръка за ръка, резултатите са по-добри. Благодаря на организаторите, че дават възможност да се срещаме и да получаваме повече информация за това какво се случва в нашата трудна ежедневна работа, да ръководим в тези трудни времена нашите общини. Благодаря, приятна вечер на всички. Благодаря, господин Тенев. И така, награда в категория иновации, наука и образование, средна община, господин Георги Димитров, град Карнобат. Благодаря. С главно Б се пише. На екипа, на колегите, на гостите. Благодаря обаче за това, за което дойде тая награда. Тя не е на Георги Димитров. Това е една колективна награда. През изминалата година се борихме с едно предизвикателство. На 23 март ни изгоря училище. Първият, който се обади, беше кмета на Поморие, няма го Иван. После Владо Георгиев. Да, заместник кмета е тук. Съпричастност от много колеги. За 5 месеца се наложи да играем няколко процедури. Говоря за проектиране, надзор, строителство, да се местим в друга сграда, без да прекъснем учебния процес и на 15 септември да започнем новата учебна година. Успяхме. Не мога да изборя дарителите. Много. Невероятна съпричастност. И за тия 5 месеца у мен тегне един голям въпрос. Защо? Защо? Защо трябва винаги да ни сполети беда, за да бъдем единни? Хора, благодаря ви. И така, голямата награда в категория иновации, наука и образование е за град Бургас, господин Димитър Николов. Уважаеми дами и господа, тази вечер аз представлявам господин Димитър Николов, кмета на община Бургас. Казвам се Йорданка Ананиева и съм заместник кмет по образование. Благодаря от името на кмета на община Бургас на всички бургаски учители и всички, които работят в сферата на образованието, за да има тази награда. Благодаря на техния всеотдаен труд. Инвестициите в иновациите и образованието са ценни за бъдещите поколения. Отговорността пред всички днес е да опазим и природата за утре. В националния конкурс Кмет на годината следват наградите в категорията Природа за бъдещите поколения. Категория Природа за бъдещите поколения. Изпълнителният директор на Екопак Тодор Бургоджиев ще връчи наградите в категория Природа за бъдещите поколения на националния конкурс Кмет на годината. Време е да разберем резултатите от онлайн гласуването на платформата Кмет на годината в разделите малка, средна и голяма община. Уважаеми дами и господа, Ваши превъзходителства, за мен е изключително удоволствие и висока чест да бъда сред вас тази вечер. Кметовете и служителите на българските общини.
съвременните лидери на гражданите на общините и на цялото българско общество. Искам наистина да кажа, че за мен е изключителна привилегия да връча наградите в категория природа за бъдещи поколения. Привилегия, защото като представител на Екопак България, ние, всички вие знаете, че работим партньорски с общините, наистина това да се случва. Да осигурим природата, околната среда чиста и нашите градове зелени за бъдещи поколения. И така, победител в категория природа за бъдещи поколения Малка община, Васил Станимиров, Ковачевци. Добър вечер. Искам първо да благодаря на господин Томов за този невероятен конкурс, където всеки един кмет може да се похвали с това, което е направил през мандата и през изминалата година. Искам да благодаря на моя екип, защото с техния труд ние успяхме да направим община Ковачевци една привлекателна зелена община и с голямо достоинство мога да кажа, че ще я предадем на идните поколения красива, привлекателна. Благодаря ви. На добър час. Победител в категорията природа за бъдещи поколения Средна община Мадлена Бояджиева-Ничева, Тетевен. Искам да изразя моята благодарност към организаторите и преди всичко към всички, които подкрепиха нашата номинация за община, която е зелена, община, която иска да бъде природосъобразна и да имаме така възможност за много по-добро развитие в областта на екологията и на природата. Тетевен е една изключително красива община. Намира се в Балкана. Тя е била зеления град на годината преди известно време и мисля, че Тетевен заслужава тази награда, заслужавате всички хора, които работят и живеят в общината, заслужава и администрацията на община Тетевен. Благодаря още веднъж и успех на всички колеги! Природа за бъдещи поколения, победител Голяма община Таня Христова, Габрово. Добър вечер и от мен и честито на всички, които получиха награда. Поздравявам всички мои колеги, защото само ние знаем през какви трудности преминаваме и какви усилия ни коства всичко, което правим заедно с хората по места. Мисля, че е много хубаво, че има ден като този. Използвам по този начин да поздравя господин Томов за това, че с ежедневните си усилия той прави различен профила на кмета за хората, за които ние се грижим. Това, което вие правите, ни дава възможност наистина един ден, освен многото работа, да благодарим за това, че успяваме да постигаме резултати. Тази награда е изключително важна за Габрово, защото тя е признание за усилията, които годините през последният
програмен период, който мина и в началото на този, насочваме за да инвестираме в качествена и устойчива градска среда. Това е признание за усилията на всички колеги и за грижата ни към това природата да бъде гостоприемна и да дава възможност на поколенията след нас да намират повод да продължат да работят и да инвестират. Благодаря на всички, които оцениха усилията на Габрово и желая на всички най-вече да сме здрави и да продължаваме напред, за да работим в полза на хората, които ни подкрепят и ни вярват. Още 3 градоначалници ще бъдат отличени от кмета БГ. Следва категорията градска инфраструктура. Категория градска инфраструктура. Пътища, каскади, обновени улици и тротуари, ново осветление, зони с безплатен интернет, кои общини се превръщат най-бързо в градове на бъдещето. Наградите ще обяви Йоргос Патулис, председател на Централния съюз на общините в Гърция. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για την δυνατότητα που μου δίνετε σήμερα να είμαι εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω που μου δίνετε τη δυνατότητα να είμαι εδώ. Бих искала да благодаря за възможността, която ми давате да бъда тук. Είμαι δήμαρχος στο Μαρούσι, στην Αθήνα και θέλω να φέρω και τους χαιρετισμούς από την Ελλάδα. Аз съм кмет на Маруси в Атина и бих искала да ви предам поздравите от Гърция. Είναι μια εκπληκτική ιδέα αυτό που γίνεται σήμερα. Тази идея е невероятна, която се случва тази вечер. Θέλω να συγχαρώ τους οργανωτές και κυρίως τους δημάρχους οι οποίοι έχουν επιλεγεί για να βραβευτούν. Бих искала да поздравя организаторите, както и кметовете, които са избрани за наградите. Νομίζω δήμαρχοι Ελλάδας, δήμαρχοι Βουλγαρίας και δήμαρχοι Ευρώπης, όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε κάτι ευρωπαϊκό. Смятам, че кметовете на България, кметовете на Гърция и кметовете на Европа, всички заедно бихме могли да направим нещо хубаво. Συγχαρητήρια. Поздравления. Για μικρό Δήμο, Ζωζόπολη, Παναγιώτ Ρέιζη. Наградата за малка община отива при Панайот Рейзи, град Созопол. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, искам първо да благодаря на кмета БГ за тази прекрасна вечер, за това, че все пак някой оценя нашия труд. Благодаря им от сърце. Лично аз, това, което направих през тази година, влиза в една много широка инфраструктура, защото ние сме на морето. Направихме едно прекрасно пристанище в град Черноморец. И искам да ви кажа, че всичките проекти, които реализираме, те не могат да се случат без правителството на господин Бойко Борисов и без европейските пари. Така че всички ние трябва да благодариме на Европа и на нашия премиер. Приятна вечер на всички, бъдете живи и здрави! Μεσαίος Δήμος, Поморие, Иван Алексиев. Средна община, Поморие, Иван Алексиев.
Ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, госпожо Фандъкова, госпожо Манолова, изключително ми е приятно да бъда тази вечер тук сред вас, сред приятели, но за мен е огромно удоволствие, огромна чест да получа тази награда за Поморие, защото през последната година ние направихме много. Възстановихме, реновирахме, благоустроихме много емблематични за Поморие места. Стария кей, крайбрежния булевард, емблематичното ни лятно кино Яворов кацнало на брега на морето. Изцяло ново рибарско пристанище, което може би е най-хубавото по цялото Южно Черноморие. А преди няколко дни открихме и градска художествена галерия. Пожелавам на Созополите да могат да открият. Този приз, тази награда я приемам като признание за работата на не само на екипа, но на цялата общинска администрация, на всеки един служител от община Поморие, но искам да благодаря първо на хората, които гласуваха Поморие да спечели този приз. Това е най-важното. Благодарността на хората, защото ние сме избрани да работим. Да работим за тяхното благоденствие. Затова благодаря на абсолютно всички, които гласуваха за нас, за Поморие. А за да се случат нещата, наистина аз искам да благодаря на господин Борисов, на нашия премиер, на правителството, за всичко това, което направиха за развитие на регионите в България. В частност Поморие, но регионите в България. И не на последно място, огромно благодаря на господин Боян Томов и неговия екип, на кмета БГ за този невероятен конкурс. Защото чрез него ние, градоначалниците, се сверяваме часовниците. Това е една невероятна, благородна конкуренция, за да може всеки да покаже най-доброто, което е направил и това, което предстои да направи. Благодаря ви, успех на всички. Благодаря. Μεγάλος Δήμος, София Йортанга Фандъкова. Голяма община, госпожа Йорданка Фандъкова. Уважаеми колеги и гости, и аз да се присъединя към благодарностите към господин Томов и целият екип на Кмета БГ, медията на българските общини. Да благодаря на всички, които са подкрепили София в тази категория. Инвестициите в инфраструктура, транспортна, екологична, образователна, социална, здравна, това всъщност е работата на кмета и на целият негов екип. Наистина, в последните години успяхме да привлечем инвестиции и мисля, че и резултатите се виждат, и работата се усеща. Усеща се, защото затруднява движението в града, за което съм изключително признателна на всички граждани на София за подкрепата, за търпението. Надявам се, че резултатите от работата наистина правят живота малко по-добър и по-лесен. Средствата, които инвестираме, са както средства на софиянци от бюджета на общината, така средства от българското правителство и, разбира се, европейски средства. Благодаря на господин Кремлис в негово лице на Европейската комисия за цялата подкрепа към София. През последната година започнахме изграждането на третия лъч на метрото, продължихме инвестиционната програма за големи улици и булеварди, влязохме в кварталите с изграждането и реконструкцията на малки улици, започнахме изграждане на междублокови пространства, паркове, градини, но искам да подчертая, че всички тези инвестиции са на първо място грижа за по-добра и по-чиста околна среда, по-чист въздух, на второ място по-добри условия за гражданите и, разбира се, по-добри условия за бизнеса, който открива работни места и прави живота по-добър. Едни от големите проекти, това са изграждането на северна скоростна тангента и западната дъга през тази година.
Специално искам да благодаря на правителството на господин Борисов и на министрите, които имат отношение към тези проекти, защото чрез тях извеждаме транзитния трафик от София и облекчаваме движението в града. Благодаря и поздравявам всички вас, колеги, кметове, които полагат ежедневни усилия, всички, които получиха и всички, които ще получат награди през тази вечер. Това са наградите Кмет на годината 2016, организирани от портала на българските общини Кмета.бг. В нощта на кметските Оскари няма победени, защото конкуренцията за нови идеи, проекти, иновации и модерни услуги в общините продължава и в следващите 12 месеца. Преди да разберем кои са победителите за 2016 в категориите Кмет на годината и Кмет на гражданите, нека аплодираме отново група Вакали. Дами и господа, следва категорията Кмет на гражданите. Категория Кмет на гражданите. Кои са градоначалниците, които са най-близо до хората? Хилядите гласували на сайта посочиха фаворитите си. Кои са победителите, ще научим от омбудсмана Мая Манолова. Уважаеми дами и господа кметове, уважаема госпожо Фандъкова,
уважаеми организатори, уважаеми господин Томов, Ваши превъзходителства, дами и господа! За мен е огромна чест и привилегия да връча наградите именно в тази категория – кмет на гражданите, защото гражданите, техните права и тяхната защита са моят ресор, моята мисия. И в тази моя мисия сред най-близките ми партньори сте именно вие, кметовете. Често сте и обект на моите атаки, но това отново е заради гражданите. И въпреки това, за тази една година с една част от вас успяхме да станем приятели. Предполагам, че с другата част това предстои. Защото, както казват злите езици, с омбудсмана е по-добре да си приятел. През тази една година всяка седмица, веднъж, 2 пъти или 3 пъти, както е настоящата седмица, съм извън София по проблеми, казуси и каузи на българските граждани. И това ще продължи и занапред, така че ще се виждаме и то често. Истината е, че и трябва да го призная, че без вас, кметовете, и без вашите администрации, аз няма как да си свърша работата, за което моето огромно благодаря. Огромно благодаря и за подкрепата в кампанията Великден за всеки, която направихме заедно и чрез която зарадвахме над 35 000 пенсионери. Но сега към победителите. Първата награда в категорията кмет на гражданите е за кмет на малка община и я печели госпожа Нина Ставрева, кмет на Каварна. От името на госпожа Нина Ставрева, кмет на община Каварна, изказвам благодарност за присъдената награда. Благодаря. Наградата кмет на гражданите за средно голяма община печели госпожа Донка Михайлова, кмет на Троян. Добър вечер и от мен. За мен тази награда има особен смисъл. Знам, че я заслужава всеки един от вас. Всеки един от 265-те граждани на България. Мисля, че тази награда е и награда на гражданите на Троян, с които ежедневно преодоляваме много препятствия и мечтаем за една по-добра община. Благодаря на кмета БГ за това, че ни подкрепя в нашите болки, в нашите трудности и в нашите надежди. Приятна вечер! И наградата кмет на гражданите за голяма община печели кметът Хасан Азис, кмет на Кърджали. Добър вечер, госпожо омбудсман, госпожо Фандъкова, госпожо Чавдарова, Ваши превъзходителства, уважаеми господин Кремлис, уважаеми колеги, кметове. Първо бих искал да ви поздравя за вашата работа и за това, че всеки един от вас е достоен и за тази награда. Но тогава, когато страната ни
е в криза, когато страната ни е в труден момент, когато е в преход, българската община винаги е била близо до хората и българската община и българските кметове са били онези фактори, които са били генератори на устойчивост, на стабилност и са печели доверието на хората. Сега моментът е такъв и бих искал да ви поздравя за вашата работа, уважаеми колеги, за това, че и в този труден момент българската община показва и доказва, че в нашата страна има държавност. В скромният ми опит като кмет на община, вече 4-ти мандат, съм имал доста признания. Последното признание от кмета БГ беше за съхраняване на патриотичния дух в Кърджали при ожесточено надпреварване с моя колега от Плевен. Сега, тогава, когато получавам тази награда, си мисля нещо друго. Тогава, когато един кандидат за кмет или кмет печели изборите, той става кмет на съответната община. Позволете ми, уважаеми колеги, в рамките на следващата година, и тук се обръщам към господин Томов, за това, че създаде този обективен критерий и ориентир българските кметове да се състезават и да имат онзи обективен критерий, да знаят къде се намират в своята работа. През следващата една година, като кмет на Кърджали, който печели доверието на гражданите на България, да се чувствам като кмет на България. В същото време бих искал да се обърна към всички вас и да ви поздравя по случай Международния ден на толерантността. Защото в моята работа като кмет на община през последните 4 мандати, водещият критерий, водещата ценност в управлението на общината е винаги била толерантността. Разбиране не в смисъла на отношението към различни от гледна точка на етнос и религия, но като един фундамент за отношението към различни от гледна точка и на социална група, даже и на политическа принадлежност. Затова през последните години Кърджали си завоюва прозвището и названието и си доказа, че е столица на толерантността. И моето пожелание към всички мои колеги, ако Кърджали е столица на толерантността на България, то България да бъде столица на толерантността на Европа и на света. Благодаря и приятна вечер. Следва най-очакваната награда тази вечер – кмет на годината. Категория кмет на годината. Настъпи големия час оценката за цялостната работа на кметовете. Наградата ще получат градоначалници, положили най-много усилия във всички направления. Призовете ще връчи Джордж Кремлис, ръководител на Главна дирекция околна среда на Европейската комисия. Bojan has the talent to surprise me always. He did it last year and he's repeating this year again. Няма как да... всяка година ме изненадвате. Миналата година надминахте всички мои очаквания. Тази година ги надминахте отново. Good evening, everybody. It is a pleasure, a privilege and an honor to be here with you today in this important Kmeta BG event. Добър вечер на всички. За мен е огромна радост, привилегия и гордост да бъда във вашата компания тази вечер. This is the event for the mayors that I would like to congratulate. Тази вечер е ваша, уважаеми дами и господа кметове. Искам всички ви да поздравя.
You are close to the citizens. Вашите аплодисменти са за гражданите. You are the voice of the citizens. Защото вие сте техния глас. You feel their problems. Вие сте пулса на техните проблеми. You find solutions for their daily problems. И вие сте решението на техните ежедневни And проблеми. you improve the quality of their lives. Вие сте хората, които подобряват качеството им на живот. I'm really very happy to see mayors that have done great things in this country that I really love. Огромно удоволствие да видя хората, кметовете, които са допринесли толкова много за една страна, която аз искрено обичам. Amongst them, Mayor Fandakova, who is doing miracles. Сред тях е и госпожа кмета Фандъкова, която е наистина една чародейка. Прави наистина чудеса. And she will continue doing so in the future. И ще продължи да го прави и в бъдеще. And of course, other mayors that are doing miracles in their own communities. А също и други кметове, които са чародейци в собствените си общности. Те също сътворяват чудеса. And who can all count on the support of the European Union and on my personal support. Които могат да разчитат на подкрепата на Европейския съюз и на моята подкрепа лична. You are all very privileged to have an ambassador. His name is Boyan Tomov. Всички вие имате привилегията да бъдете представлявани от чудесен посланник Боян Томов. Boyan Tomov is the voice of the mayors. He's providing you support. He's providing you know-how, networking, connections in Brussels, and he has always great ideas. Боян Томов е човекът, който винаги е на ваша страна. Отзовава се винаги, когато имате нужда от помощ. Той осъществява възможност вие да общувате, да сте винаги заедно. Той е вашият глас и в Брюксел, който защитава и ви представлява там. And with Boyan Tomov, we want to develop the idea of the mayor of Europe. С Боян Томов сме намислили да разширим тази идея и тя да се превърне в кмет на Европа. Where the best mayors of our member states will compete amongst them in a Euro mayors contest to have the 3 best mayors of Europe selected. А именно кметовете от нашия дом, от цяла Европа, в едно благородно състезание да излъчат измежду себе си 3 най-добри и най-заслужили кметове в Европа. A beginning in this process is the invitation of Mayor Patoulis. Началото на процеса поставихме тази вечер с поканата, отправена към кмета Патулис And Mayor Kafandaris. И кмета Кафанданис, които са тази вечер след нас. They are respectively the president of the Greek Association of Municipalities and the vice president of the same association. Те двамата са съответно председателя и заместник-председателя на Гръцката асоциация на общините. They are here to see how the Kmeta BG Awards apply in Bulgaria. Дошли са тук, за да видят на място как идеята на kmeta.bg работи и се прилага в България. And how this can be promoted in Greece. И как тя може да бъде разпространена в Гърция. With the view to have soon, hopefully next year, the Greek mayors awarded. С надеждата, вероятно скоро, вероятно до година, да имаме награди и за гръцките кметове. It is extremely important for the mayors to cooperate, to create networks and to cooperate amongst our countries, especially between Greece and Bulgaria. Изключително важно е кметовете да могат да общуват помежду си и то отвъд националните граници. Много важно е кметовете на България и Гърция да имат възможности да работят заедно.
United, we can do much more. Обединени можем да постигнем много повече. And I would like now to pass to the awarding ceremony. А сега да се върнем на церемонията по обявяване на кмет на годината. Starting with the small municipality. Започваме с малка община. Диана Овчарова, Ивайловград. Диана Овчарова от Ивайловград, заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми гости, вълнуващо е да държа в ръцете си тази прекрасна награда кмет на годината 2016 и тя да бъде за моя роден Ивайловград. За моя град, за който преди години почти никой не знаеше. За краткото време той се превърна в емблема. И аз с удоволствие приемам тази награда като признание за усилията и труда на целия ми град, на всичките ми жители. Без подкрепата на тях, без подкрепата на моите общински съветници и разбира се на правителството и личната подкрепа на министър-председателя, това днес нямаше да бъде факт. Благодаря за доверието. Аз започвам моят работен ден с една максима. Да направя така, че хората в моя град да се чувстват по-добре. И ще продължавам да го правя. Благодаря ви за доверието. Medium Municipality, Красимир Герчев, Разлог. За средна община кмета Красимир Герчев от Разлог. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, за мен е изключителна чест да получа тази награда, защото това е едно признание за усилията, за работата на целия екип, на целия общински съвет, на всички жители на община Разлог. Искам да благодаря на кмета БГ, защото без техните усилия нашата работа нямаше как да бъде достъпна на всеки. Ще положим изключително много усилия. Тази награда е изключително отговорна, за да може община Разлог, нашата прекрасна община, която се намира между три планини, Рила, Пирин и Родопите, да става все по-красива. Благодаря ви. And the winner is Mayor of the Year, Атанас Камбитов, Благоевград. Наградата за кмет на годината голяма община печели Атанас Камбитов, Благоевград. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, за мен е чест да получа тази престижна награда. Искрено се радвам. Благодаря на всички. Благодаря на кмета БГ, на господин Томов. Благодаря на всички, които не подкрепиха и разбира се на всички, които участваха в конкурса кмет на годината. Приемам го като оценка на постигнатото, на това, което правиме. Община Благоевград работи много успешно по оперативните програми. Работиме да утвърдим града като център, културен и икономически център на Югозапада и разбира се, много сме горди с резултатите, които постигнахме по Националната програма за енергийна ефективност. 8500 жилища ще бъдат завършени до края на 2016 година. Над 25 000 човека ще бъдат обхванати от тази програма. Вярвайте ми, няма друга такава програма, която директно да е ориентирана към хората. Така директно да насочва парите на хората към самите хора. Тук е мястото да благодаря на премиера Борисов, на правителството, че се осмелиха да реализират тази програма и осигуриха средства. Много се надявам и съм сигурен, че и вие ще ме подкрепите програмата да продължи. Градовете променят облика. Променят се, стават съвременни, модерни, европейски градове. Това нямаше как да се случи, разбира се, без работата на екипа на общинска администрация. Искам да им благодаря за усилията, за труда и най-вече, разбира се,
на гражданите на Благоевград. Тази награда е за тях, защото ни се довериха, защото ни повярваха. Скъпи колеги, трудни са времената, очакват ни доста предизвикателства. Искам да ви пожелая най-вече здраве, търпение, упоритост, ако щете и инат, за да се справим. Вярвам, че ще го постигнем. Бъдете здрави! Благодаря още веднъж. Дами и господа, аплодисменти за всички победители. Това бяха годишните награди Кмет на годината. Моля всички наградени да се качат на сцената за обща снимка. Убедена съм, че през следващата година градовете ще станат още по-привлекателни за гражданите и инвеститорите с разработените от екипите на кметовете проекти. Кои ще са отличниците на 2017, ще разберем до година, след националното онлайн допитване на Кмета БГ. Хубава вечер!